Дай ръчичка, дай да я... Айде да сложим лак. Че хубаво. Дай сега другото. Дай другото. Духай. Духай сега. Айде дай тост. Дай тоста на. Лили, че хубаво. Духай сега. Така. Точно бе. Айде сега дай тост. Мамо. Духай сега. Точно те. Айде пак. Боже ми, прическа. Аз вчера какви писат си рязах ногтите. Духай сега. Така. Дай сега голямото пръстче. Айде сега духай. Страшно си. Дай другата сега да сложим. Мале голяма мадама бе. Чакай се.